Добър ден. Здравейте. Заповядайте. Имате официални и скъпи гости. Да. Лили Иванова, Здравей. Здравей. Васил Найденов. Решихме да ви изненадаме. Здрасти. Хей. И моите колеги. Здравейте. Само по телевизията ви гледам, иначе сега вече всякъде да дойдем. Уважаеми телевизионни зрители, 15 септември е денят, в който децата вече са на училище. В последното предаване Шик Шок Шоу ни позвани госпожа Янева. Знаете повече информация, съобщихте всичко. Сега една приятна изненада за тях, точно в този ден, в който децата тръгват на училище. Гости са им звездите на българската поп-култура Лили Иванова и Васил Найденов. Естествено с изненада. Нали ви изненада? Да. Не знаете. Хайде си ги разпаковаме. Да, айде да видим сега. Ще ли си ги разпаковайте, разгледайте ги, разпределете си ги. Ще стане ли този възможност? Да. Да. И този. Да. Нали става? Да. Става. Благодаря много още веднъж. Няма защо, няма защо. Да. Тетрадка за твоето училище. Има тетрадки, химикалки. Има толкова Приученици за нас. Прегръдки и целувки. От начало до край беше до вас. Събираше ви букетите с цветя. Щастлива съм, че има толкова деца. Просто няма кой да ни подаде ръка, за да си помогнем. Само съпруга ми работи. Аз се гледам дъщерята, която е болна от детска церебрална парализа. До сега помощ не съм намерила никъде, въпреки че съм писала писмо и на президента. Живея в държавно жилище с една заплата. Имам 5 деца. Наема ми в момента се покачва на 55 000 лева. Тежка 15. Въпросът ми на вашето предаване, което вие водихте, беше следния. Защо трябва да купуваме излишни материали, след като не се ползват? Учениците ми в първи клас купихме толкова много материали, които не послужиха за нищо. Днеска ни изненадаха наново, че трябва да закупим нови материали на стойност 8000 лева. Аз значи трябва да дам 16 000 лева. Отделно да си платя наема с една нищожна заплата. Не мога да ходя на работа. Ходила съм в много инстанции. Всички са ми отговаряли с думите, след като сте се правили децата, трябва да си ги гледате. Най-големият ми син се казва Янчо, на 23 години. Следващия се казва Марин, на 22. Двете близначки, Ваня и Нетка, на 9 години. И най-малката ми дъщеря е на 7 години. Мариянка. Тя е кръстена на двамата си батковци. Искам да благодаря на госпожа Лили Иванова, на Васил Найденов и най-вече на вас, че успях по някакво чудо да се свържа и някой да ми помогне. Надявам се, че няма да ме забравите.